във времето ще бъде оценено и може би трябва 5-10 години, за да видим реалния ефект. Повярвайте, по-нещо смислено в българския спорт не е правено. И аз затова искам да благодаря на господин Златев, на Тодор Стойков за гласуваното доверие. Мери, това е живота ни. Така че каквото зависи от мен, аз ще го направя. Конкретно искам да заявя, не сме нарушили никаква, за момент нищо. Няма сливане и не искам да се прави никакви асоциации с историята от преди няколко години, където беше намесена цялата държава, за да се спасява нещо. Аз съм за българския спорт и държавата да помага. В случая проектът е безкрайно чист и пак се обръщам към вас с единствената молба. Бъдете градивно критични и оказвайте истината. На никого по никакъв начин не сме навредили. Напротив, запазихме и съм щастлив, че в разговора тримата бяхме единодушни, че фундаментът трябва да бъде поставен за българите. Всякакви спекулации се чуваха. Кой ще дойде? Брандън Хит се връщал. Много скъп сърбин център, страшен. Обрадович намерил и помогнал. Ние застанахме, за да запазим всички българи. С най-голямо удоволствие, с желание и се надявам с резултати да покажем, че това е нещо ново и само се прави в името на българския баскетбол. След господин Златев, той беше доста изчерпателен, а само да кажа, че след дълъг анализ ни преценихме това и се надявам това да бъде новото начало на баскетбола, защото баскетбол в България има нужда от нещо ново и да постигне по-големи успехи в Европа. Правилата в баскетбол позволяват трансфери на играчи от един в друг клуб. Много играчи се сменят клубите, даже и през този сезон много играчи подписали в началото с даден клуб България, след това отиват в друг. По същия начин имаме правото, играчите, които до сега бяха в Академик, съвсем нормално, разтрогнаха договорите с Академик, даже имаха предложения от други отбори в България, веднага след като излезе новината, но те предпочитаха да подпишат новите си договори в Левски Лукол. Така че това в България е позволено до 9 март. Всеки един отбор може да направи трансфер, да смени и дарен играч. А до това дали отслабва първенството, мисля, че господин Златев ви каза от начало, че ни много ясно и точно, че отбора Академик са национали до 20 години, които имат изключително много качества и не трябва да бъдат подценявани. И са вярва в тях и в тяхните възможности. И нормално е някой отбор да не е доволен, но има и такива, които са доволни, че се дава шанс на българските баскетболисти да играят и да покажат реално тяхните възможности.